Здравейте отново с въпросите, които сте изпратили, скъпи приятели. Сега спирам се на въпрос, изпратен от Пламен Желязков, който се интересува от това, защо Жан Тот е против връщането на 10 цилиндровите мотори, при положение, че интересът спада и в крайна сметка спорта изглежда по-скучен в сравнение с миналото. Значи, проблема не е в конструкцията на моторите, според мен, в липсата на интерес през последните 2-3 сезона, 5 сезона дори, а по-скоро в доминацията на един или на друг отбор. Ако в формулата има много по-изравнени сили между повече от двама състезатели в един водещ екип, картината мисля, че бързо ще се промени от една страна. От друга страна света се променя. Интересът към спорта, към телевизията като цяло намалява. Това са също факти, които трябва да бъдат отчетени. А дали спорта ще бъде отново толкова атрактивен, колкото беше в миналото, ако се върнат 10 цилиндровите мотори или 8 цилиндровите Cosworth в 90% от автомобилите, е въпрос, който според мен не може пряко да получи свой отговор веднага, защото автоматично състезанията няма да станат по-интересни, ако се използват един или друг тип друго задвижване от това, което е в момента. А специално Жан Тот е категорично против връщане назад, защото той като цяло иска автомобилния спорт да се развива в посока близка до тази, която има развитието на автомобилния свят като цяло. Тоест, все повече хибридни технологии, все по-ефективно използване на горивото, по-малки вредни емисии, по-голяма сигурност и общо взето близостта между спорта и развитието на автомобилния бизнес като цяло да бъде все по-голяма. Това Жан Тот е много за развитието на Формула Е, за развитието на хибридните технологии в Люман, за развитието на този формат на Формула 1. И когато той беше избран като посока за развитие, Жан Тот беше един от хората, които бяха твърдо за това развитие на техниката. Най-важното, което вероятно сега и Рос Браун, и Liberty Media, и всички останали, които са пряко свързани с Формула 1, трябва да концентрират своето внимание, е да направят така, че тези хибридни технологии да бъдат в някаква степен по-изравнени една с друга. Защото формулата в момента, нали, зависи в огромна степен от ресурсите, с които един отбор разполага, от това, че той има много по-големи възможности от своя конкурент в една и съща борба. Просто те трябва да намерят начин и затова мисля, че работят в момента да направят състезанията с по-изравнени сили. Тогава нещата ще се получат много по-добре. А пък самото развитие на техниката, стъпка по стъпка то си върви, то никога не спира. Така че хибридните технологии, ето в момента те са вече над 1000 конски сили, тези задвижващи системи, очаква се до 2-3 до 2020 година с същия капацитет на моторите да достигнат 1200 конски сили. Дали колите ще станат още по-бързи, по-атрактивни за гледане, те са тези широки гуми, ниски крила, те са атрактивни, но проблемът е, че трябва да има състезание. Това е което ги спира. Не е връщане назад. Те, със сигурност това не е нещо, което нито Жан Тот иска, нито някой от отборите. В момента, в който ако те се върнат примерно към 8 цилиндрови, 10 цилиндрови мотори, Мерцедес ще си тръгне, със сигурност Рено ще си тръгне, Ферари може и да остане, но в крайна сметка половината отбори са с доставени системи от Мерцедес и от Рено. Хонда вероятно също ще си тръгне и в крайна сметка спорта няма да спечели от едно подобно връщане. Просто трябва да се промени структурата, така че то отново да стане интересен на пистата като състезание. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.